Уважаеми сънародници, не знам колко от вас знаят, обаче преди около месец в България бяха хванати двама украински шпиони, бивши военни, които са хванати в близост до една от компресорните станции на Балкански поток, или както още е известен Турски поток. Според данни на нашето разузнаване, украинците са искали да взривят потока, защото това е единствената газова връзка, която е оцеляла между Русия и Европейския съюз. Междувременно, само преди 5 дни, сърбите хванаха един огромен товар с експлозиви, стоварен близо до тяхната компресорна станция Канижа, която се намира до граница с Унгария. Очевидно е, че като не са успели в България, ще се опитат да пробват да взривят потока в Сърбия. Знаете ли кое е интересното обаче? Интересното е, че украинската посланничка Олеся Ивашчук е всеки божи ден в Министерството на правосъдието, в Министерството на външните работи, за да иска освобождаването на украинските шпиони. И честно казано, не бих се изненадал, ако по някое време тихомълком те бъдат освободени. Големият въпрос е, ако това нещо стане, макар че и към настоящия момент имаме всички основания и предпоставки да мислим, че нещо подобно може да стане, искате ли България да продължи да бъде управлявана от хора, които освобождават чужди шпиони, дошли да извършват терористична дейност в нашата страна? Защото украинците точно това са искали да направят. Един терористичен акт, от който България да загуби милиарди. Защото спрем ли този транзит на газ по тази тръба, която минава през България, България ще загуби наистина огромни количества пари. Искате ли да подкрепяте правителство и партии, които подкрепят украинските терористи в България, или искате да изберете единствената свободна и независима българска политическа организация в лицето на Възраждане? Отговорът е ваш.